Здравейте, бръняци, днес сме с... Добър вечер. Отново и сме пак в Хилкрафт. Да. И намерихме нещо. Чакайте, че аз си влезах. Само, че се казва фал. Това е Ейса, което ще бъде много лесно. Така. Къде трябва да скочиме? В водата. О. Нема да е оцел, нема да е оцел, нали? Уаа! Даже не е цел. И ти взима демидж, това е готово. Пое, ми си има демидж. Сега това на медиума, което е най-долу. Къде е? Тоест, ти къде ти на карта? Чакай първо аз. Те се изхвърля. Е само да го видя къде е. Гошо има. Няма да го оцела, няма да го оцела. Стай! Симента. Хора, гледайте ако става. Ясно е. Чай, ти къде падна? Стълбите, е тук. Изхвърля. Защо се отвънка? Не знам, просто ме изхвърля изведнъж. Как да влезна? Не знам само как ще влизаш. Напиши наклонена Warp File. Чуна? Ока? Готов. Не. Някакъв древно синич. Наклонена Warp File. Качам над броните, врати. Ама къде мога да напиша, what the fuck? Я го напиши в чата. Гледаш ли в чата? Гледам в чата. Само, че Warp File, преди Warp има долна черта. Не долна черта, але как е? Не ме ще да ми изпоказва. Аз се питам да видим горе. Готово. Welcome to the... Дрън. Къде си, бе? Има двама човека, дела съм го. Не мога да се кача. I believe I can fly. Дали ще го настигна, дали ще го дара? То се фелна. Фелна се. Чакай, бебе! Ебе, аз стеля. И аз вече се хвали. И пак се учи. И се върна, нали? Пака се покри и не ми го се пак. Къде е хас? Ето. Але като тя спада? Напиши го в чата. Не става снял. Тя ще телефон. На кой е това кило на дубъч? Да, бе, знам.
на критика, само как бам, не чувстваш. Някакъв само стоиш и не можеш да виждаш аз дали ти Опа. Я става някак и так гледам и съм бам. После взимам снайпера и някаква. Готово. Не знам, три пъти така. Още се радица се разбивам енчантът даймонд, което само че. Сега ще ви покажа базата, която ще живеем, оцеляваме, нещо такова. Това е къщата на Killer the Best. О, fuck, шибан, лак. Това се не може. Това какво е? О, тук е ябълка. И сега. Това беше една случка, която аз бех толкова тъпи. Значи, те ми казаха да тръгна надолу и аз да спри тръгнах и се хвърлих ето тук. Аз дори не знаех, че точно това е ямата. Просто всички починаха да се смеят. Сега, да ви покажа моята къща, която не е довършена. И това е, тя просто една обикновена. Не е точно обикновена, много е странна дори. Не съм сложила нищо в честовете. И гледате, че имам 1400 пари. What the fuck? Аз имам доста пари. 1400. Ти колко имаш? И това е самата база, няма какво толкова да се показва. Просто е така, сложа емералди, диаманти, и нещо, което когато правих клипът и не се получи стане един фейл, бехме, значи, Killer the Best беше открил база на някакъв друг и аз се телепортнах до него и ние го ограбихме, взехме го всичко, аз получих диаманти, бутушки от него, злато, кол, взех също и метал. Той получи... Ти какво взе? Аз те мога да удара, what the fuck? Лепти пак ле. И аз ще отида... първо си сложа сет хол. Ще се казва Home at Me. Нещо, което ще го запомня. Set Home. Set Home Айде. Set Home И тъдо сега действа, защото ще отида до магазина. Опа. Отидох в магазина. И сега да продам неща. И то какви неща? Най-непотребното нещо.
Готово. Имам пари. Имам пари. Кой да си купа в магазина? Гледам какво мога да си купа. Неква само ме следва. Гледай, е виждала човек целата от Даймонд. Да. Щеше да е яко да ги бия, ама... Искаш ли диаманти? Ма бегай от тук. Пак нека ми следват бедните хора, какво да ги правя. Бедяци. Кой? Имаш ли кол? Дай малко. What? Не мога да взема. Секунду. Thank you. И аз се забавям доста пари. Има пари, но няма какво да ги правя. Не, аз имам доста. Колко не ми искаш да дървото, бе? Аз ще купа дърво. Къде е дървото? Къде е дървото? О, тия. Опа, Вау, доста струва това дърво, бе. Готово, взех си дърво. Аз имам доста. Как не ми е срам, бе? То. Сега ще опитам да... как да се телепорта в хоба? И ми излезна. What the fuck? Ока. Да, точно така е. Аз не знам защо го кръстих така. Не, моя не е така. Това аз чух какво пишеш. Аз не знам защо моя си го написах така.
Какво бе? Не знам, че като се бъднем излезе, инвестор. Не Това знам. пък мога да отворя честа. Ева бе сървър. Маля, този сървър, толкова забива. А има ли такава наклонена черта? Да, наклонена черта хубаво. Ока. Всяка листа си кажеш, че просто ти нямам един чест за елита. Що не се телепортнах, бе? Ще го напиша пак. Точно камък в честовите. А? В твоето често не искаш ли камък в единица? Nope. А, не може. Чест моите. О, чакай бе, аз съм си. О, малко. Мисля, че за това не ми тръгна. Това ти в твоите не може да се отвори. Оставам ти камък да знаеш, че Ока. не може да се отвори. Аз нищо нямам там, така че. Хом, What? Добре, предполагам, след спауни не ми действа. Сет хоум, не сет спаун. Не, кога... Не, след хом, да. И аз си го сложих и написах името на... как да се казва къщата, за да мога да се връщам там и сега не ми действа. И сега какво написа? Еми написах наклонена черта home и името на къщата. Ма ти с какво го написа? Аз главно. Напиши го с малко, което е с главно наклонена хом, Така става. И аз моята чудеха, защо не става нищо? О май гад, мале. Америка. What? Защо имам два пъти диаманти? Не знам, аз получих два пъти диаманти. Аз имам доста манти и няма да си купувам вече. Как е? Добре. Аз ще сложа 6 вече. И ще сложа телефон. Така. Кой сложил от това кръстен тейбъл? Така. Един момент, аз тук... да. Колко ли е стълбите? Сега ги бъркам стълбите. Тук ще има доста... клипове. Разбирате, приятелю. Щом нещата стоят така, нямаш друг вариант, освен да я спечелиш. Това е твоя част, приятел. Върви, кажи какво чувстваш. Всеки ден се опитвам да го направя. Много се радвам, че съм ти помогнал. Наистина. Не ми помогна ти. Помогна ми специалистът по любовта. Крадец! Благодаря ти. Добре. Къде е влезнал, бе? Благодаря. Щом специалист по любов е успял да помогне на един приятел, няма по-хубаво сбогуване от това. Имаш предвид Леон, нали? Видяхме да се говори. Да. Обмисля да се сдобри с Виолета, благодарение на влизането му в блога и това ме прави много щастлив.
Това къв е, бе? Да се маха. Преди вечерята бих искал да поговорим. За Виолета ли? Исках да вечеряме спокойно. Явно Виолета вече говорила с теб. Да, току-що говорих с нея. Струва ми се, че нещата не свършват. Ще поговоря с нея. Мисля, че трябва да я ограничиш. За да не излязат нещата извън контрол. А знам какво е да имаш конфликт на дъщеря, говоря сериозно. Тя осъзна грешката си. Да, тя признава грешката си и после пак се държи неуважително се. Разбирам, че е трудно да приеме промяната, но мен пък ме боли от случващото се. Да, права си, няма да се повтори. Какво ще правиш? Ще видя. Ще видя какъв изход има от тази ситуация, но бъди спокойна, няма да се повтори. Струва ми се, че криеш нещо. Но наистина се надявам да не се повтарят, защото ми действа зле. Не се чувствам добре. Отивам да помогна на Олга. Махна ли се? Вътре има бомбони. Удръж. Мила, и какво търсиш тук? Здравей, Петро. Чаках в Грегорио да наговорим за дъщеря ми. Не знам нищо за Грегорио. От половин час очаквам помолим да съм точна, не разбирам какво по-важно има от това да говори с мен. Ясно е, че студиото има крещяща връзка. Добре, чух. Няма незаменими хора в твоя живот. Още по-малко. Освен мен. Практик и си за мен. Знаеш какво? Имаш право. Грегорио, чакай много. За какво? За връщане. Аз не съм ти извикал. По-добре да говорим утре, сега бързам. Трябва... Не, Грегорио, моля те, не ме карай да чакам. Не ми мъчи. Преживях много и вече се извиних. Съжалявам, искам да знам какво реши за мен. Кажи. Добре. Ще ти отговоря. Окей. Добре. Окей. Какво? Какво? Какво има? Казах ти окей. Може да влезеш в студиото, но внимавай много, Людмила. Ще те наблюдавам всяка секунда. Ясно ли е? Не мога да повярвам. Отново съм част от студиото. Най-после пак съм една от вас. Всъщност, никога няма да мога да бъда като вас, тъй като съм много по-добра, но нищо. Радвате се, нали? Поздравления, колко хубаво. Да, благодаря. Да не ми даде повече. Какъв ми партньор? И пътя ме прегърна. Да, добре, не прегърнах се, защото искам нещо. Такива спонтанни прегръдки никак не ми допадат. Ох, не мога да повярвам. Отново съм част от студиото. Не ме гледай така. Людмила много страдаше, докато не беше в студиото. Много важно. Людмила не ме интересува. Искам да знам, или се обадиш на Леон. Не, тогава му се обади веднага. Няма да му се обадя. Моля да ти кажете какво е идвал. Искаме да знаем, хайде. Според мен знаеш ли защо? Защо? За да ти кажа, че няма проблеми и репетициите да продължат с гаража. Не, знаеш ли какво мисля? Какво? За да ти каже, че иска да се сдобрите. Камила не е галъпен. Да, нарочно. И знаеш ли защо? Защото има да ти казва нещо много важно. Ако беше заради гаража, щеше да прати SMS и готово. Не, важно е отново да репетираме в гаража на Леон. Тук не можем през цялото време се крием от Грегор. Вижте какво. Какво? Така не ми помагате да забравя Леон. Точно там е въпросът, Било. Не трябва да спираш да мислиш за Леон, поне маничко. Леон не иска и да чува за мен. Няма какво повече да си кажем. Край, чао. Казах ли ти? Казах ли ти? Право бях. И добре хора, това ще е за този клип, да ви е харесал и до